Здравейте, казвам се Иванка Стоянова и съм от град Елхово. В компанията се включих през 2016 година след среща в град Елхово, която я водеше Динка Стоянова. Направи ми изключително впечатление, когато тя разказваше за продуктите и се включих почти веднага. В началото употребявах продуктите не постоянно, но след като чувах от хората от екипа на срещите за ползите, които са видели, започнах да ги употребявам ежедневно. Любими продукти са ми програма Лесно начало, Супер антиоксидант, Афа водорасли, Колактив 3, Течно злато, Крем Moonrise. Като цяло съм използвала почти всички продукти на компанията. Ще разкажа за някои от ползите, които съм видяла лично за мен. Едната е с Крем Moonrise. При редовната му употреба намаляха болките при цикъл, като преди да започна да го използвам, пиех по първите 3 дни болко успокояващи. И другата е с Супер антиоксидант. Преди 2 години бях настинала и с лоша кашлица и при посещението ми при личния лекар тя съответно изписа антибиотик, но аз не исках да го пия и си взех Супер антиоксидант. За 2 дни по 6 капсули кашлицата спря. Така че продуктите действат, но трябва постоянство и време. След като видях ползите от продуктите, реших да споделям с познати, близки и приятели. Направих си Facebook група, защото разбрах, че Aquasource не е само едни продукти, а тук може да израстваме личностно чрез бизнес възможността и да постигаме успеха, който искаме. А аз търся точно това. Искам да сбъдна мечтите си и да променя живота си към по-добро. Продължавам напред и вярвам, че съм на правилния път. Благодаря на Диди, че още от първата среща я чух. Това е от мен. Благодаря ви.